Shinsung 909 глупости. Това го трия. Shinsung 201S 9 мм с Round Balls. Да. Включи хронографа. Аз ти да снимаш хронографа. Да. Грешка. Грешка. Обаче дъската видя ли как е? 9 мм Round Ball, пушка Shinsung 201S. Зареждане. Две степени на ударника. Включи го беше. Къде? Тя не е постреляна на оптиката, ние сега сложихме. Аз стрелям на изус малко. Ма сега ще се опитаме по-ниското. Първи изстрел. Грешка. Няма 1000 метра в секунда. Няма светлина. 9 мм булет. 105 грейна. Зареждаме. Този хронограф май няма нужда от него. Какво да стреля? Какво да оцеля сега? Какво да се опитам да оцеля? Давай гърми напълно. Няма да стане с тия мельници. Чай, че ще слова скелет, където са. Пасител. Почваме. Зареждаме 200 единица Shinsung на максимална скорост. Мисля, че това е достатъчно. Да. Топчета Корнели 50 калибър, 175 грейна. 182. 182 ли са тези? Добре. Така, а това е Shinsung Dragon Slayer. Dragon, новия модел. Значи зареждането става елементарно. С този лост механизъм. Пуска се муницията и това е всичко. Цели дъските. Дъските ли? Добре. Гледай. Имаме пробита дъска. Има пробити 4 дъски една за друга. Уха! Снимаме. Сега ще стреляме с 50 калибър 200 грейнов куршум. Добре. Зареждаме Dragon Slayer. Предпазител. Няма, той не е автоматичен. Ай, черната талпа. Оцели ли я? Пак Не е ли гръмнато? А, Снимам те, чакай да как зарежеш. заредих вече. Зареди ли? Добре. Снимам те. Уха! Право си гърми да подхода. Бе. Сигурни се? Зарежда. Те ще играме. Така и така ще се вижда, бе, тук. Ако разреши собственика, де? Защото тя бивша наша. Продадена. Айде да оцеля след дъските. Вен си вдясно.